Откъде идват бебетата и по-точно бебетата пред вашата врата? Не точно моя е роман, който определено крие отговор на този въпрос. Защото тук богатата наследница на верига хотели, свикнала на необуздана свобода и предизвикателен начин на живот, Кейт, ще открие именно спящо новородено момиченце пред своят прак. Така Кейт решава да задържи новороденото, докато не научи коя е майка му. Но дали въпреки, че е разбила сърцето на Дин, той ще продължава да я защитава от безразсъдните и своеволия и ще се подадели на желанието си да бъде до нея при всяка отворила се възможност. След като сега двамата ще трябва заедно да се изправят пред изненади за каквито изобщо не са подготвени. Не точно моя е пленителна и преливаща от изненадващи елементи история, способна да се превърне в любима за всеки романтичен читател.